Работя и творя в областта на човешките ресурси вече 13 години. Била съм въвлечена и продължавам да съм въвлечена във всички сфери на тази област. Подбор, компенсации и възнаграждения, мениджмънт, консултиране, развитие на таланта, коучинг. Основните предизвикателства по отношение на компетенциите на хората, пред които се изправят всички компании, според мен в днешно време, е да открият хората, които искат непрекъснато да се развиват. Имаме две основни неща, които се фокусират именно върху нашите предизвикателства. Едното е цялостната ни програма за обучение, която е насочена към поддържане на техническата експертиза, непрекъснатото увеличаване и където и в тази сфера ние имаме обучение, освен стандартните технологии, които ние използваме тук. Java, C++, JavaScript и към новите технологии, например мобилни технологии, HANA, имаме обучения свързани с потребителско изживяване. По отношение на лидерските умения, стартирахме тази година програма, която се нарича Програма за утрешните мениджъри. Тя е дългосрочна програма, ще бъде в течение на цялата година и ще има 10 теми, като сме се опитали да включим в програмата всичките начини на учене. САП вярва, че всеки е талант. Това е също така и мое личностно убеждение и като специалист в областта на човешките ресурси, така и като коуч. Водим откровен диалог с нашите колеги относно това колко бързо искат те да се развиват, в каква посока и колко искат да излязат от зоната си на комфорт. Съвсем в реда на нещата е в един момент да предпочитаме спокойствието и стабилността, а в друг момент да искаме все повече и нови предизвикателства. Според мен иновативният момент идва от новите хора, от новите поколения. Младите хора не искат да работят за компания, защото така трябва или защото имат финансовата нужда. Те ще работят за компания, която им дава възможност за изява, която им дава възможност да разгърнат потенциала си. Според мен общуването е незаменимо. Хората сме социални същества и имаме нужда от общуване, от връзка някаква. Онлайн решенията са само един начин, още една допълнителна платформа, това общуване и тази връзка да бъде осъществена. А именно, скъпи колеги, бъдете професионалисти, познавайте добре бизнеса, в който работите, познавайте колегите си, хората наистина са най-важното и се забавлявайте.